случваше се в момента, нали, цяло не по-късно, по-късно, да. Днешния ден има особен символизъм. Дали 19 години, доле, едно малко по-различно символизъм, влиза, както го наред с колегите ви дитили, изводата на проекта, на Лори Стоян, и записва ефокалния етос, пирамида фараон. Всичко точно в 1997 година. Тази своя там денешен епохална песен, но той ни дава толкова 100 години, които или трябва да ни стигне не е ясно какво. И за тези 19 години се случиха някакви неща. Първото нещо, което се случи, не случайно 95 години са тези години фараони. Това не е нещо, защото трябва да се случат една институция, непрестанно заедно с правителството, е едната. Специални източник на проблеми в цялото економическо. И това е най-обичко. Зависимо от формата, това е то ние съвет, независимо колко тъм ти бъдат. Това е работа,